Както виждате, косата ми е леш. Няма как да ме излъжете, че всяко едно момиче не си мечтае за този блясък в косата. Особено в домашни условия, а не след фризьор. Така че когато бях в Колумбия, ми попадна една много свежа маска, която пише, че придава точно този блясък, така че нека да видим дали работи. Аз съм след 3, 2, 1. Остава ми още, не можах да изхъба цялата. Аз сигурно още малко да изсъхне, за да кажа дали е била добра. В български левове тази маска струва около 3,50 и 60. Не съм убедена, вече съм забравила как се смяташе това колумбийско песо. Само знам, че валутата им е в милиони, така че тази маска е няколко милиона. Чакам косата ми да изсъхне, ще си направя една маска за лице от Александрина Бюти. Намокряме предварително лицето и нанасяме. Хубавото на тези маски е, че са за многократна употреба и за всеки тип кожа. Предлагат се в два вида, а само през октомври месец може да се възползвате от над 20% отстъпка с моя промокод ALEX20 в сайта на Alexandrina Beauty или Алексчето. Косата ми изглежда супер мека и сияйно. Доволна съм от тази инвестиция. Аз си давам 10 от 10 и вие може да я рейтните в коментарите. А вие харесате последните за още такива видеа.